Знаеш ли, че всеки от нас понякога се поддава на манипулации? Но защо се случва това? Какво ни кара да действаме срещу собствените си интереси? Първата причина е емоционалната ни уязвимост. Манипулаторите често оцелват нашите страхове, несигурности или копнежи. Например, ако се страхуваме от отхвърляне, можем да се съгласим за нещо, което всъщност не искаме само и само за да угодим. Манипулаторът използва нашите емоции като ключ, отключвайки поведение, което служи за неговите цели. Втората причина е социалният натиск. От малки сме възпитани да се подчиняваме на авторитети, да бъдем добри и да следваме правилата. И тук нашият мозък често реагира автоматично, без да преценява критично ситуацията. Друга причина е това, че не сме напълно наясно с собствените си ценности. Когато не знаем ясно какво искаме или къде минават личните ни граници и чуждото влияние лесно ни води. Самосъзнанието е най-силният щит срещу манипулацията. Колкото по-наясно сме за себе си, толкова по-трудно ще бъдем манипулирани.